Здравейте, казвам се Димитър и ще бъда вашия лектор в рамките на курса Linux системна администрация. Програмата на курса е организирана така, че го прави подходящ както за хора без опит, така и за хора с опит в направлението, които искат да доразвият или упреснят своите знания. Като модули започваме с базови неща, като инсталация, след това минаваме през конфигурация на базови услуги и накрая ще завършим с писане на скриптове. Всичко това, разбира се, ще го правим на конзола, както и всеки истински Linux системен администратор. Ако припознавате себе си в описанието на курса и имате желание да се включите, направете го, ще ви очаквам.